На телефонът ни вече е председателят на Български червен кръст Христо Григоров с актуална информация за случилото се и за състоянието на сноубордиста. Добро утро, господин Григоров. Дано бъде добро и за всичките, които упражняват ски спортовете. Слушам ви. Спасителната акция вчера приключи. Сноубордистът е спасен. В какво състояние го намерихте? Много ли е тежко? Състоянието му относително добро. Прегледаха го в болницата в Банско. Има натъртвания по гръдния кош, удара в главата, хубаво, че е бил с каска. Но той е вече адекватен и няма да бъде хоспитализиран. Той си е в къщи. Той ли беше причината? Всичко... Да, кажете. Да, слушай ви. Той ли беше причината за лавината? Той е причина за лавината. Той влиза в този регион, който е абсолютно забранен. Въпреки нашите многократни указания, въпреки нашата сигнализация, че е най-висока степен на лавинна опасност, пресича лавината, тя тръгва надолу, повлича го, но хубаво, че той е бил в самия край и тя го изхвърля след едно от 50-60 метра. Ние го намираме с шината, заведахме го в една болница, така че той има голям шанс. Аз искам да използвам националния ефир и отново да помоля, нека да се спазват правилата, нека да се кара в рамки на пистата, нека да не се използват различни вещества и алкохол, защото това е фатално. В крайна сметка човек има роднини, има близки, когато той загине, мъката е на тези, които остават и го чакат. Така че да бъдем внимателни. Честа практика ли употребата на алкохол и други вещества при управление на ски или сноуборд и те повлияват ли на взимането на подобни неразумни решения? Разбира се, когато това създава едно илюзорно самочувствие, което самочувствие наделява над разума, човек тръгва да кара безумно и в крайна сметка идва този момент. Лавината тръгва и те повлича. Но тук има един друг момент. Този човек рискува живота си, влизайки в лавината, но той рискува и живота на 15... планински спасители, които в продължение на няколко часа го търсиха долу в лавината отгоре, на тях имаше една козирка от снег, висок някъде около 2 метри и половина, с един фронт от около 150 метра. Ако това се беше откачило, това значи, че живота на тези планински спасители също ще да бъде в голяма опасност. Така че нека да бъдем разумни, нека действително не прииграваме с шансовете си. Да, вие вчера бяхте много ядосан, имало е сериозен риск за живота на спасителите, така ли? Те са абсолютно... Тези момчета рискуваха живота си да спасат човешки живот. И именно това е също част от този комплекс на спасителната акция. Те, разбира се, имат нужда от наше най-големо уважение и респект, но нека ние самите с млади хора, които спортуват, да не рискуват живота си по този начин. Категорично е казано, когато има лавинна опасност в такава висока степен, а сега в момента е най-високата степен, защото снежната покривка е на места повече от 3 метра, нека да не рискуват и нека да не бъдат безумни. Нека действително да мисля за себе си, за своите близки и за тези, които ще дойдат да ги спасяват. Господин Григоров, вчера още един сноубордист се загуби отново поради същите причини, че е отишъл на необработени терени и не е успял да намери после пътя обратно. Какво се случва с него? Намериха ли го? Също го намерихме, знаете ли, това всеки ден, особено тук в Банско, планината е много красива, планината е много богата и с възможности, но тя е много опасна, когато не се спазват правилата. Всеки божи ден имаме инциденти и с българи, и с чуженци, без значение, с хора. Така че то си зависи до голема степен и от нас. Разбира се, това са млади хора, които искат емоции, които искат адреналин. И може би трябва да се помисли да се намери някакъв начин и те да могат да разходят своя адреналин и да получат своите емоции, но това трябва да бъде в един контролируем порядък. Да има места, където действително те биха могли да упражняват своето желание, но не по този безумен начин да влизат в лавинно опасни места. Ето, виждате какво става. Преди два дена
изгубихме трима момчета, ето сега този човек въсеше на косъм, той просто имаше невероятен късмет. И знаете ли кое е най-обидното? Най-обидното е, че между да каже благодаря ви, вие ме спасихте, той разправя на всеки, да, ама аз не съм влизал в лавината. Тогава аз го питам, какво прави той в улия долу до самата лавина? Така че не е смисъл да коментираме повече този въпрос. Господин Григоров, мога ли да ви помоля да коментирате изказванията на момчетата, техните изявления от групата от първата лавина, че всъщност са разочаровани и от спасителните екипи, от помощта, която те са оказали. Не, и от... вижте, дайте да ги оставим. За тези момчета трябва да помислят и да дадат отговор на себе си причината за тази лавина. Аз много се извинявам, че трябва да прекъснеме. Благодаря ви много, уважаваме много, обичам ви и аз ви моля, мейте да продължавате в този дух да работите. Да сигнализирате, да сеете светлина, защото в крайна сметка вие сте много важни. Вие сте тези, които действително трябва да напомняте на хората, че трябва да спазват правилата. Защото както са в планината недисциплинирани, те така си по пътищата и виждаме колко много жертви даваме. Благодаря ви много, желая ви много успехи, дано се срещаме по други поводи.